Кои са добрите и кои злодеите във войната между Израел и Хамас? Българският писател с корени от Палестина Хайри Хамдан и хебраиста Димитър Кацарков, изследовател на еврейското общество. Предизборно, кандидатът за кмет на столичния район Красно село от Синя София, Христо Апостолов, за предизборната си програма, проблемите на района и предлаганите решения. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията, това си ти.